Проблемът с унищожаването на скобите е от няколко години, но през последните месеци случаите зачестили. Шофьорите, които не желаят да платят глоба, предпочитат да увредят спиращото съоръжение или направо да си тръгнат с него, каза директорът на общинско предприятие паркинги и гаражи Венчо Кръстев. За няколко месеца има образувани над 30 полицейски производства за откраднати или увредени скоби. Увреждането е или механично, тръгва се с автомобила и скобата се чупи, или пък имаме увреждания на скоби в заключващото устройство се впръсква каникулит, който застива вътре и прави скобата неизползваема. Тези случаи зачестиха. Напоследък имаше един период така на затишие, но сега зачестиха. Вчера имаме случай, при който един младеж отива, щупва скобата, тръгвайки с автомобила. Ония ден имаме случай тук на площад Ботев, където също водача тръгва с скобата и успява да я щупи и я намираме на място увредена. Къде са най-проблемните зони? Значи най-проблемните зони и най-много увреждания имаме на Софрони и Врачански, това е зад киното Софрони и Врачански, първа част, както го определяме ние по нашия план на синята зона и на площад Ботев. Цената на една скоба е от 110 до 200 лева в зависимост от модела. До сега са унищожени вече 15. Така щетите, които общинското предприятие търпи, са големи, допълни още Кръстев и призова врачани да бъдат по-отговорни и да не прибягват до подобни вандалски действия. Аз се обръщам към гражданите на Враца тогава, когато не са заплатили от бързане, от незнание, от нежелание да заплатят. Нека не увреждат имуществото, то не е мое, то е наше общо имущество, това е общинско имущество. Директорът на паркинги и гаражи допълни, че до дни предстои закупуването на 10 нови скоби, за да може дружеството да изпълнява безпроблемно дейността си.